Здравейте! Намираме се в едно от последните жилища, които аз и екипът ми реализирахме. Състои се от 3 спални, 4 бани и една прекрасна просторна всекидневна. Нека ги разгледаме! Намираме се във всекидневната. Зад тази прекрасна декоративна стена се намира една много неприятна бетонна колона, която в началото, честно казано, не знаехме как ще скрием. Нека ви покажа нещо много интересно. А виждали ли сте някога вода да гори? Каква е тайната? Електрически огън с водна пара и LED осветление. А изключването е детска игра. А тук, за тази стена, се крие още една изненада. А каква е тя? Нека погледнем. А именно работно място у дома. Разполагаме и с доста мащабна кухня, предвидена за истински кулинари, а работният плод може да се превърне и в допълнителна трапезарна маса. Днес разгледахме този прекрасен, уютен интериор. Предстоят още много разходки. За да ги видите, следете профилите ни в социалните мрежи.